Я доведем на что инсигнии какой прай. Така, приятели, в колата сме вече и това е тази част, която ще поставим. Един тунинг елемент. Сега ще видите точно как ще го поставим и къде. Това е ключът за светлините на инсигнията. Не знам доколко се вижда, понеже е доста светло. Тази част трябва да влезе ето тук върху този бутон. Ето така трябва да стане. Виждате колко готино изглежда. Обаче имаме лек луфт и ще трябва да се уплътни. Виждате, то седи, обаче се върти свободно, а реално не върти бутона. Тая процедура я правя, понеже гуменото уплътнение на този бутон, то може би не се вижда на камерата, е, как да го кажа, едно много гадно станало и е много гадно напипане, пък никъде не можах да намеря такова гумено уплътнение, трябва да се сменя абсолютно цялото нещо, а не се струва просто. И реших с този тунинг ринг, виждате колко добре пасва, колко добре седи, да го сложа върху него. Сега ще го уплътним и ще видим след малко, когато го фиксираме, да не мърда и да стане окей. Айде сме след малко. Така, приятели, след 6 опита е готово вече. Всичко се получи. Уплътнено е. Ето, перфектен ринг. Лъщи готино. Ето, завъртаме. Цъкат са фаровете, всичко. Така че бомба. Надявам се да ви е било интересно. Даже вижте сега как яко изпъква така. Надявам се да ви е харесало видеото. И до следващия път, чао!